Шоколадова закуска с оризов гриз, която не подува стомаха. Има вкусна шоколадова торта, здравословна и ще ви даде много повече енергия и фокус през деня. Започваме с 50 грама оризов гриз, който се освоява много добре от организма. Добавяме 200 грама гореща вода и слагаме в микроволновата за около минута и нещо. Добавяме лъжичка какао, която я слагам предимно за вкус. Много малко подсладител, тъй като тук понякога подсладителя може да причини подуване, и добавяме малко сол. След това разбъркваме, за да стане шоколадова каша. Следва да добавим натрошени какаови зърна, които просто правят закуската малко по-хрупкава. Това добавяме много малко сол, просто за да балансира вкуса. Добавяме черен шоколад 70%, тъй като черният шоколад съдържа флавоноиди, което помага за секрецията на храносмилателни ензими и също така действа като пребиотик, т.е. храна за добрите бактерии в червата. След това добавяме около 10 грама какаово олио и 10 грама орехова паста. Какаовото олио съдържа средноверижни масни киселини, които се усвояват много лесно от организма, съдържат лауринова киселина, която убива вредните бактерии, гъбички и паразити в червата. Ореховата паста съдържа омега-3 масни киселини, които са много добри за мозъка и не причиняват възпаление. Разбира се, добавете някакъв вид протеин към закуската, просто защото той е също много важен макронутриент и не бива да бъде изключен.